Емир, Емир, правда, потичем на тете, тя копката. Е, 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 ти, сега едва тук. Е, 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 ти точно те, е, ти за там. Елен, Елен, виж ли, те както застана. Имаш за страни. Играй, играй. Елен, на страни, скали. Скали, на страни. Много лесно. Хайде, метете гледа. Emre kızım, Emre. Добре.
Pa. Ede, najdi posle ovo. Idris imate. Idris na pretigra, jedan trgva, trgva je praznuto. Idris, ne zem trsi čoveka, praznuto prostranstvo trsi. Ne. Ефе, ефе. Емир. А Ерен не помагаш, Ерен? Бале! Юсуф! Покажа! Удар! А, и история, бибе! Браво! Илья! Порано е! Чакай, ни сигнал няма. Много назад, много назад. Не гула. Hadi de, hadi de.
позиция напред. Обърза! Много лесно, аяз! Дорай, ще играем ли, Дорай? Ще играем? Или ще се разкарваме утре? Дай, излиз напред. Де стои самичък там, ела на линията на Ирен. Вот.
Удар! Ай, Алекс, посилен бе! Браво, Тони! Тръгвай бързо! Елен, взима тук! Дай да тъсвам средата! И два! Я срещай! На Тони, бе. Браво! Там няма да стане.
Нана! Юсуф! Юсуф! А я взял, взял, Юсуф, Нана! Нана, Нана! Трябвам да изгубя! А я взял, тези поняв тъча бързо! Моля, ти се подадеш ли? Място! После стой там, после стой, гледай мачо. Няма нищо, айде!